Подготовка зверя започнаха защитникът Пламен Колев от Созопол, полузащитникът Георги Димитров носил екипа на Спартак Варна, Ангел Димитров Халф от Локомотив София, полузащитникът Спас Милушев от Хебър, нападателят Иван Колев от Розова долина Казанлък и играещият също като нападател Божедар Кралев от Марек. В същото време започна и разчистването на терена, върху който ще бъде изградена новата модерна трибуна на клубната база на футболен клуб Верея. До няколко дни излишният бетон ще бъде извозен, след което започва същинската част по изграждането на трибуната, която е предвидена за 2000 седящи места. С козирка е официална ложа за 50 човека. Предвижда се построяването на съблекални фитнес и спа-център, заседателни зали и други търговски обекти.